Добре дошли в Агротех Robotics, където технологията революционизира земеделието. Нашите роботи осигуряват прецизност, безопасност и ефективност при пръскане на овощни градини. Проектирани за култури като ябълки и лозя, нашите усъвършенствани машини гарантират последователно приложение, като същевременно минимизират използването на ресурси и оперативните разходи. С интелигентни кооперативни системи множество роботи могат безпроблемно да работят заедно, за да покриват големи площи, премахвайки предизвикателствата, свързани с недостига на работна ръка. Контролирайте и наблюдавайте операциите без усилие от вашия таблет. Нашият робот оптимизира производителността, предупреждава ви за нуждата от зареждане с гориво и поддържа вашата дейност без прекъсвания. Безопасността е наш приоритет. Без излагане на операторите на агрохимикали, намалявате рисковете, като същевременно увеличавате производителността. Агротех Robotics предлага повече от машини, ние предоставяме решения. От демонстрации на живо до професионални приложения на агрохимикали и поддръжка, ние сме ангажирани с вашия успех. Инвестирайте в бъдещето на земеделието. Агротех Robotics – прецизна растителна защита за по-зелено утре.